Армията идва! А! А, то отново има също армия! Майко! С... Новият ми промокод за 10% отстъпка в OZON.BG е ROS19. Благодаря на всички, които го ползват, защото така помагате на канала да съществува. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в GTA 5. Хора, днес ще ни горят, горят 6 звезди. Не 5 звезди, а 6 звезди. 5 звезди не, 6 звезди да. Така, окей. Хора, това е мод естествено. И между другото, тунинговах малко колата, е така малко да я направя по-различно. Просто знаете, че преди правих един такъв клип с тунинговане на коли, та въпросът ми е, искате ли още веднъж да тунинговаме коли, като този път нещата ще бъдат много готини, тъй като самото меню, този мод ни дава доста добра възможност да го правим това нещо. Хора, само да напомня, понеже остават само 2 дни, ако не се лъжа, април, да, мисля, че 2 дни остават само до края на пролетните промоции в OZON.BG. Където вие ще може да подкрепите мене канала ми с моят промокод ROS-SPRINT за 3% отстъпка на тези артикули, които са в пролетните промоции. За всичко останало, което не е в пролетните промоции, ROS-19 10% отстъпка. Така, окей, готова е рекламката, леката рекламка, която се направих сам за себе си. Плащам се сам да си правя реклами, нямам думи. Така, хора, сега трябва, естествено, знаете какво трябва да направим. Трябва да сеем паника в града. Защо? Моториста ще го изяде. О, горкия. А, вау, интересно. Та, защото трябва да стигнем до 5 звезди. И след като стигнем до 5 звезди, ще трябва да направим още... Оцели, а така. Ще трябва да продължим да правим престъпления, така да се каже. Да, не, то не е така да се каже, ми се е така. А, вижте, обаче с колите е доста по-трудно да ги оцелим. Така, 3 звезди трябва ти още обаче. Ще бъде доста интересна гонката. Там обаче идват полицаи. Трябва да съм много внимателен, защото в крайна сметка... Там, да не умра. Чакайте само малко. Тъй като аз мисля, че когато пробвах мод да се направих... така, добре. Вече можем да умрем, супер. Газ, така. Хора, това ще бъде много интересна врътка, защото... Защото в крайна сметка... Абе, къде са ми оръжията? А, ето ги гранатите. Така. Мятаме сега гранати навсякъде, трябват ни 5 звезди. И да се надяваме да не умрем. Къде сте, бе? Така, този хеликоптер обаче много ме дразни в момента. Беги! Още нещата са... Така, върнаме назад. Хайде бе, кажи, че ще оцеля някой. Ще ми трябват, може би, стики бомбс. Да, точно така. Ето. Хайде бе, кова са 4 звезди. Чакайте, че направил съм супер разсеян в момента. Така. 4 звезди. Супер. Така, трябва да продължаваме, хора. Колата ни е почти разбита, въпреки, че има... Ууу, това избухва. Това избухва. А, така. Въпреки, че сме на 100% армор. Така, ари бе, кога ще станат 5 звезди? Колко трябва да убия от тя? Мале, ето как е напомпал колата. Ууу, газ. Така, вече идват и слатовете. Бум! А, не стана работа. Давай. Още не сме на 5 звезди, ари бе, човек. Така, притесняваме определено този хеликоптер. Така. Аре бе, човек! Мале, колко си... Ооо, шит, не. Така, още един човек! Вау, какво трябва да правя, за да има 5 звезди, бе, хора? Те ме убиха. Колко от техните убих и пак... Така, още един... Мале, не знам. Честно, не знам. Още се взривих, имам чувство, че трябва да цъфта и хеликоптера, за да станат работите. Така. Още 2 полицейски коли взривих и още сме на 4 звезди. Това не е истина. Аре бе, човек, колко експлозии станаха. Чакай, тук ще... Дървото ще да ме убие. Хоп.
Не мога да повярвам в момента, че все още сме на толкова звезди. Давай, тръгнете. Стигаме, брат, стигаме. 4 звезди още. Това не е истина. Така свършиха ни стики бомбите. Какво можем да използваме? Можем да използваме гранати. Така, интересно е, че не са затворили още улиците. Негати, тоталната анархия в този град. Сега, ако остана на едно място, обаче мога ме цъфтат с хеликоптера. Често още стои на 4 звезди, това не мога да повярвам. Това тотално не мога да повярвам. Опа, тук. Опа, тук. А, добре! Добре, хора! Най-сетне успяхме. Сега, доколкото знам, е там долу, дето пише 290 от 1000. Мисля си, че трябва да ги направим нещата на 1000, че да ни подгони армията. Уу! Така, дай, 460. Сега не знам дали това са патроните или точките просто, които се дават. Но ще ги правя тези неща, докато не стане 1000. Е, сега горе в дясно гледайте, като стане 1000. А, не стана. Може би трябва да продължим. Или вече се активи. Не се включва. Трябва да има 6-та звезда. А, ето! Ето горе се появи 6-та звезда. Айде, хора, започваме сега. Е, сега започваме вече с играта. Мани! Е, сега тук ще стане интересно. Армията ще ни подгони. Така, само да видим. Колата ни долу да издържи още. Към този момент нямаме военни. Това ще... О, не! Колата ни! Ааа, останахме без една гума. Само по джанта сме в момента. Бягай. Така. Още се, сега се чуете сигурно къде е тази армия. Между другото, ще е добре, ако се скрием някъде. Не знам точно къде, обаче ще бъде направо невероятно, ако го направим. Бягай от тука. Така, това са още слотове. Не виждам армията, хора. Все още не виждам армията. Това горе е просто кола, окей, в смисъл полицейска. А, ето, видяхте ли го това? Това е полицейски джип. Оле, идва! Армията идва! А, това има също армия! Майко! С... А, може потъна! А, ето ги армия, ето армията, човек! Мали, то си сплува! Така, нямам представа на къде я карам. Тук се набутах, ама яко. Така, само хеликоптерите в момента ме гонят. Не знам дали ще има такива от армията, но... Ще опитам да избягам сега просто. Хайде. Така, полицейски блокади. Ах, ама е така. Тук направо всичко е отцепено. И сега имам чувство, че само армията ще ме гони. Така, сега надясно ти е. Отиваме на летището, там е най-забавно по принцип. Така. Тук направо е бъкано с куки. Странно, защо ли? Така, тук е блокирано също. Мисля, че е полицейска кола просто. Интересно, че все още не могат да ме убият. И ето е тук, хора. А, спална се! Спална се това полицей... Това от армията. О, това губих. Добре. Вау, не са ли им бронирани нещата? Така. Ще ми е интересно дали ще дойдат и танкове в крайна сметка. Айде! Ето ги бе. Чакай, зави. Навсякъде имаме... Те мъртви ли са всъщност? Убих ли ги? А, те, аз съм убил тея, който е отгоре. Който стреля. Така, два хеликоптера само. Добре, тук на летището, често казано, не мисля, че ще се получат работи, така че ще отида някъде в града. А и това вече трябва да е брониран джип. Не искам да се занимавам с това общо взето. Не може да го цъфта.
О, там горе не мога да го цъфна. О, газ, ще почнаха ме цепят. И други джипки! Хайде сега. Не знам на къде да отида, често казано, обаче ще ми трябва нова кола! Yes! Ей така, ако бях свалил хеликоптера, направо щях да бъда бог. Е, това е, хора. Е, това е качество! Качество в канала на вас! Малей сега, ако се приземи върху хеликоптера, ще е уникално! Арио, кажи ми! Е, стига, бе! Малей, това беше на коса. Ай, стига, бе, колко време ще продължава това сега? Мисля си, че ще паднем по... по гуми? Нали? Така, страва, хвото беше това. Не, бе, човек, ти ми каза... Не. Още сме само с една джанта, между другото. Военната джипка е тука. Обаче, Бад Вирос иска да избяга. Че с так бърза кола сме, хора. Мисля, че е време да изчезваме. Окей. Интересно ми е къде са танковете. Ето, опа. Мисля, че с тези пичове не ми трябва танкове определено. Ха-ха, гледай какво става, човек! Моля, какво е тази джипка? Това не знам какво се случи тука, хора, обаче ме щупиха. Щупиха ме тука. Интересно ми обаче дали ще има танкове, искам да го пробвам. О, какво, хора, вижте какво дойде, смисъл, в момента съм безсмъртен. Ай, стига, брат! Ай, стига, гледай какво става с губите, човек, бронирани са. Мали, това... на това му трябва само... едно RPG, човек. И е гъгъ. Или не. Мале, колко е добре бронирано това чудо. Добре, е, все пак не може да издържи на всичко. Сега чакаме танковете, хора. Ето ги, хора! Знаех си, че ще има танк. Така. Добре, сега махаме кода. Опа! Трябва ли да го махаме? Не съм сигурен, човек. Но махаме кода сега набързо. Ще бъде интересно да се пием също танк. Така, е, тук ще влезем. Махаме кода. Така, аре. И си пускаме... коя? Advanced Rifle, например. Мали танка, човек! Сега да видим обаче дали ще успеем да лепнем... опа! Така, това беше грешка. Верня, че не, хора, имаме и танкове. Имаме и танкове, когато вече нещата станат съвсем зле. Благодаря ви, че бяхте с мен, хора. И това беше общо 6 звезди в GTA 5. Дали ще може повече? Мисля, че няма повече звезди. Дори като мотно ще видим. Благодаря, че бяхте с мен, до следващия път. И бъдете здрави!